Анархията работи от Питър Гелдерлус. Част 3. Икономика. Как хората ще получават здравни грижи? Капиталистите и бюрократите гледат на здравеопазването като на индустрия, начин да изнудват за пари хора, изпаднали в тежка нужда, а също и като начин да държат населението в подчинение. При това положение не бива да ни учудва фактът, че качеството на здравните услуги често е ниско. В САЩ, най-богатата страна в света, милиони хора, включително авторът на тази книга, нямат достъп до здравни грижи и всяка година стотици хиляди умират от лечими и предотвратими болести. Вредните условия на труд и на живот и липсата на здравеопазване винаги са били едни от основните причини за недоволство от капитализма и, следователно, осигуряването на достъпно здравеопазване е една от главните цели на революционните анархисти. Например, в Аржентина безработните, заедно с общите събрания по места, често откриват клиники или превземат и финансират клиники, които са затворени от държавата. По време на Испанската гражданска война, медицинският синдикат в Барселона, организиран предимно от анархисти, управлява 18 болници, 6 от които са построени от синдикалистите. Те също така управляват 17 санаториума, 22 клиники, 6 психиатрии, 3 детски ясли и 1 родилно отделение. Амбулатории са открити из цялата територия на Каталуния. При получаване на молба, синдикатът изпраща лекари на всяко място, където има нуждаещи се. Всеки лекар, който откаже подобно назначение, е следвало да има много добри причини да го направи, защото се смяташе, че медицинските работници работят в услуга на общността, а не обратното. Клиниките се финансират със средства на общините. Анархистският синдикат на здравните работници включва 8000 здравни работници, 1020 лекари, 3206 медицински сестри, 330 акушерки и 153 билкари. Синдикатът ръководи 36 здравни центрове, разположени из цяла Каталуния, с цел всеки да има достъп до здравеопазване. Имало е централен синдикат във всяка от 9-те зони на Каталуния, а в Барселона се е намирал контролният комитет, съставен от един делегат от всяка от зоните. Контролният комитет се е събирал всяка седмица, за да обсъжда текущите проблеми и да планира дейността на синдиката. Извън Каталуния, здравеопазване се е осигурявало също безплатно сред земеделските кооперативи от Арагон до Леванте. Дори след нововъзникващото съвременно анархистко движение в САЩ, анархистите започват да опитват да изучават медицина и да предлагат здравни услуги. В някои общности анархистите се занимават с алтернативна медицина. При големи протести, когато вероятността от полицейско насилие е висока, анархистите организират мрежи от медици-доброволци, които установяват центрове за първа помощ още преди протеста, а после организират движещи се екипи, които да оказват помощ навсякъде из протеста или да отнасят пострадалите до спешните центрове. Тези медици често, без формално образование, третират наранявания вследствие на сълзотворен газ, удари с палка, електрошокови устройства, гумени куршуми, полицейски коне и други, както и шокови състояния. Бостънският освободителен медицински отряд е пример за медицинска група, която функционира без прекъсване. Формирани през 2001 година, те пътуват и в други градове, където помагат на протестиращи и обучават местни групи на оказване на първа помощ. Този отряд поддържа уебсайт, споделя информация и се свързва с други инициативи като клиниката Common Ground, за която ще стане дума след малко. Отрядът е организиран на хоризонтален принцип и решенията се вземат с консенсус между всички участници. Същото важи и за радикалния медицински кооператив от Bay Area на Западния бряг. Между протестите, различни радикални феминистки групи в САЩ и Канада се организират, формирайки женски здравни кооперативи, които са ориентирани към женските здравни нужди. Някои от тези кооперативи обучават участниците на спецификите на женската анатомия и учат жените как сами да се преглеждат гинекологично, как да повишават комфорта си по време на менструация и как да практикуват безопасни методи на контрацепция. Патриархално оформената медицинска практика на Запад като цяло пренебрегва женските медицински потребности до степен, в която практиките й са унизителни и вредни за жените. Един подход, който се противопоставя на тази практика и учи хората как сами да се справят със здравните си проблеми, доколкото е възможно, позволява на маргинализираните да се противопоставят на казионната здравна система, която пренебрегва нуждите им, чрез самоорганизация, изместваща установената система.
След като урагана Катрина разруши Нью Орлианс, участници в тези медицински групи се присъединяват към бивш член на Черните пантери и създават клиниката Common Ground в един от най-засегнатите райони. Скоро стотици анархисти и други активисти от цялата страна, повечето от които нямат медицински опит, започват да им помагат. Финансирана от дарения и подпомагана от активистите, клиниката Common Ground лекува десетки хиляди хора. Провалът на правителството да реагира адекватно в условията на тази криза е печално известен, но Common Ground е толкова добре организирана, че се справя по-добре от Червения кръст, въпреки че Червения кръст има много повече опит и ресурси. В процеса Common Ground популяризират идеята за самоорганизирана взаимопомощ и безспорните им успехи правят контраста с правителствения провал още по-ярък. В момента на писане на книгата в Common Ground работят при пълна заетост над 40 организатори, които са разширили дейността си и освен със здравеопазване се занимават със създаване на общи градини, като същевременно се борят за правата на хората, които са принудени от урагана да напуснат домовете си и на които държавата отказва правото да се завърнат, за да наложи корпоративните планове за региона. Common Ground помагат и за построяването отново на много разрушени домове в някои от най-бедните региони, които правителството иска да разруши окончателно, за да осигури повече жизнено пространство за белите богаташи.